Дървения кон, символ на гръцкото коварство, докара пожар и смърт на гордия едно време град Троя. Тези, които избягаха от неговите пламъци, започнаха своето като че ли безкрайно пътуване, като бежанци, водени от славата на Троя. 7 дълги години през непознати земи и неизследвани морета, докато достигнат до дивите и враждебни брегове на Италия. Мултивидеоцентър представя Стив Ривз във филма "Последната слава на Троя". Италианско-френска копродукция. С участието на Карла Марлие, Джани Гарко, Лиана Орфей и други. Сценарий Уго Либераторе, Луиджи Манджини, Ариго Монтанари. Музика Джовани Фуско. Диригент Пьер Луиджи Урбини. Оператор Анджело Лотти. Спри! Спри! Стойте си по местата, иначе ще причините само объркване. Стой! Стой! Спрете! Всички! Ти, в челото на колоната, чакай! Заседнали са. Разтоварете я. Цялата. Побързайте. Хайде, помогнете ни. Готови ли сте? Продължавайте да дърпате отпред. Хайде, трябва да се движим. Татко! Татко! Колко време ще мине, докато намерим малко вода? Скоро, надявам се. Кой е този път? Майката на Личия. Болна е. Има треска. Плаче за вода. Върни се при нея. Остани с нея. Няма никаква вода, но баща ми казва, че скоро ще намерим. Изтощени са, не могат да продължават без храна и вода. Няма да намерим нищо в тези тресавища. Трябва да се измъкнем от тук по-скоро. Ако не, всички ще изгубят надежда. От това се страхувам. Ти си единствената надежда на всички ние, Ней. Еней! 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 Намерихме...
Намерихме някакви чужденци в гората. Мъже и конете им. Може би ще ни помогнат. Агатон, Сенестос, никой да не напуска колоната. Бицио, Пандаро, с мен. Всички готови за тръгване. Скоро ще напуснем тези блата. Еней отиде да намери вода и храна за всички ни. Ще минем оттам. Трябва да побързаме. Давай, изпие цялата. Да ме удавиш ли искаш? А това не е ли един прекрасен начин да умреш, след като си бил жаден толкова дълго? Не дей. Ще изчупиш. Какво правите? Не ги пускайте във водата. Ще вдигнат тиня. Махайте се от тук. Хайде, махайте се. Какво си мислиш, че правиш? Можеше поне да ни дадеш време да си напълним съдовете. Остави ме, махни се. Чакай, Мезенцио. Прибери този меч. Опитаха се да ни спрат да си напоим конете. Това не е истина. Искахме само да вземем малко чиста вода за себе си. Нашите коне също бяха жадни. Но те са животни. На мъжете и жените в нашия лагер не им достига вода от дълго време. Във вашия лагер, а? Къде е това? Близо до устието на река Тибър. Ние сме от Троя. Нашия водач е принц Еней. Еней. Аха. Имате за водач прочут мъж? Дори в нашите краи ще разказват безкрайни истории за неговите славни, но безуспешни битки. Каква чест за нас. Последният велик защитник на Троя е пристигнал в нашите земи. Според мен той е натрапник. Твърде си импулсивен, Мезенцио. Ако прочутия не е жаден, трябва да пие. Не ни струва много. Нека да вземат толкова вода, колкото искат. Благодаря от името на Троя. Както виждаш, ние сме по-щедри, отколкото гърците са били към троянците. Хайде, Мезенцио. Хайде, следвай ме.
Къде е водача? Какво искате? Значи ти си Еней. Прочутия троянски войн. Изглежда като обикновен скитник, като всички останали. Извинете го, не знае нищо за славата ви. И винаги отдава голямо значение на външния вид. А ти? Аз съм Търно, крал на Рутоли. Поздравявам нашия славен гост и му предлагам всякаква помощ. Нямаме нужда, ще останем тук. Вече изпратих молба до крал Латино. Чакам завръщането на пратеника. Тъй като отказвате помощта ми, моля ви, поне да чуете един добър съвет. Вземете храна и вода и се махайте от тук толкова бързо, колкото можете. Това не звучи като съвет, а по-скоро като заповед. Сигурно познаваш тези земи. Те са на краля на Лорентум. И той има право да ни каже да си тръгнем. Той ли? Огледай добре хората си. Мислиш ли, че още са в състояние да се изправят срещу копие? Защо не опиташ? Какво ще направят сега? Не знам, но ние ще построим колибите си и ще се насъждаваме на заслужената почивка. Хайде на работа. Всички да се хващаме на работа. Всички на работа. По-добре да отидем при Лорентум. Ти се върни и доведи 2 роти от най-отбраните ми войни. Няма нужда. Знам начин да се погрижа за целия този лагер от скапани натрапници. Там в долината са пасищата на крал Евандро, пълни с огромни бикове, непокорни, жестоки и диви. С малко убеждаване пастирите ще ни ги дадат назаем. Диви зверове, хвърлени срещу хора зверове. И дори няма да си отцапаме ръцете. Това е Агатон. Агатон се върна. Еней! Еней! Агатон се върна. Ето го идва. И е с колесница. Добри новини, Еней. Крал Латино те чака в Лорентум. Ще бъдеш приет с уважение и почести, които подхождат на славата ти. Не очаквахме това. Всички владетели на съседните кралства в тази област, на Лацио, ще се съберат в кралски дворец да те поздравят. Поканени са там от Латино. Какво си чувал за Търно? Той е крал на Рутилия, племенник на кралица Амата, но тя се отнася с него като със син. Защо? Вижте там, стадо диви бикове идват насам. Отведете жените и децата в гората бързо! На конете! Ще се опитаме да ги прогоним. Продължавай така, бързо! Какво правиш тук? Отивай в гората с останалите. Да хванем пастирите, те карат стадото.
Ето защо те попитах за Търново. Мислех си, че може да направи нещо такова. Какво предлагаше ней? Приготви ескорта. Тръгвам. Сега. Каза, че имаме приятел в Лорентум. Трябва да го посетя. Много добре. Натегни въжето от твоята страна. Сенестос. Ще трябва да дърпаш по-здраво. Сенестос. Точно така. Сега отпусни рамката и я остави да изсъхне. Поверявам ти командването на лагера. Посечи още дървета и построй високо и силно укрепление. Не се безпокоя, ней. Ще се погрижа добре за всичко. Джулио. Уплаши ли се от биковете? Аз? Не. Може би малко. Но не се скрих. Добре, сине. Тръгвам за Лорентум. Рядко имаме възможност да си поговорим. Но аз винаги те наблюдавам. Знам. И това ми помага в трудностите. Радваме се да те видим. Това е голямо събитие. Ние също мислим така. Виждам, че сте организирали наистина кралско събиране за чужденеца. Изпълних инструкциите на краля. След като си направил предложенията. Ти си най-влиятелният министър, който кралят е имал. Всеки го знае. Най-верният. Би могъл да бъдеш много полезен на служба при мен. Имаш Мезенцио. Съвършенният съветник. Значи кралят ти е наредил да организираш това посрещане. Но ако Еней не се появи, Какво те кара да мислиш това? само идея. Понякога на човек му хрумват странни неща. Здравей, Паланте. Радвам се, че си тук. Знам, че баща ти зависи от теб, но е жалко, че нямахме възможност да се виждаме. Да, жалко е, че не можах да видя твоите хора, които посещават нашите земи нощем и крадат добитъка ни. Твоят приятел Паланте има много остър език. Изненадан ли си? Знаеш много добре, че казва истината. Няма да те поздрави като брат. О, Камила, не вярваш на всички тия лъжи, нали? Бих предпочела изобщо да не вярвам на нищо, отколкото на това, което чувам за теб. Добре казано. Това доказва, че ме обичаш, така както винаги, нали? Може би. Наистина ли има значение за теб? Означава много. Повече, отколкото си мислиш. Не те ли интересува това историческо посрещане? Точно обратното отекчаваме. И все пак си дошла. И си по-красива от всякога. Мислиш, че имам специална причина да дойда? Може би. Тъй като имаш нужда от обяснение, не забравяй, че съм дъщеря на краля и трябва да поздравявам гостите му. Просто въпрос на задължение. Естествено. Но когато аз дойда в Лорентум, не съм ли гост?
Махнете се от пътя, деца. Еней, чест е да те приема. Това е съпругата ми, кралица Амата, и моята дъщеря Лавиния. Благодаря за това посрещане. Смелостта ти е известна на всички ни. Макар и в изгнание, славата на твоя град живее с твоето име. Бяхме прогонени от нашите земи, за това дойдохме тук. Слушали сме много за войната, унищожила родината ти. И от това, което ни казаха, победените се държали по-достойно от победителите. Никои думи не са ме радвали повече от славните дни на мир в Троя. Съдбата ни доведе в твоите земи. Предпочитам да гледам на това като на завръщане, тъй като основателя на Троя беше от Лацио и двамата сме от една и съща раса. Щастлив съм, че тази древна връзка живее в паметта ти. Това ми дава надежда, че молбата ми ще бъде приета. Дай ни убежище. Дойдохме до река Тибър по волята на боговете. Ако го позволиш, ще останем. Имаш думата ми, че молбата ти ще бъде разгледана от нас най-благоприятно. И казвам това от името на другите кралски семейства, които са се събрали тук, за да те посрещнат. Камила, кралица на целия Волсианс. Би било трудно да се намери мъж, който да й съперничи по смелост и дързост. Благодаря. Паланте, син на крал Евандро. Ако баща ми не беше толкова стар, той самият щеше да те поздрави. Горд съм да ти каже добре дошъл. Той би трябвало да се гордее с сина си. А това е Търно, крал на Ротили. Вече се запознахме, имах удоволствието да го посетя в неговия лагер. Възхищавах се на неговата голяма банда смели последователи и на техния водач, разбира се. Преди да си тръгна, му дадох и малък съвет. Получих доказателство за твоето възхищение, след като си отиде. Бих искал като служител на короната да отдам почет към нашия именит и много пътувал гост. Калхус, моя верен министър. Всички принцове, които ще вземат участие в игрите днес, избират конете си. Смятате ли да бъдете там? Да, освен ако ме посъветвате противното. Искам само да ти кажа, не позволявай на Търно да провокира яростта ти. Дръж се с достоинството, което показа преди извън палата. Възхитих се на спокойствието ти, когато започна да те заяжда. Какво се е случило, когато сте се срещнали в лагера? Нищо важно. Сигурен ли си? Познаваш Търно. Защо иска да напуснем Лацио? По много причини, предполагам. Сигурно по също толкова много причини и аз искам да останеш тук. Затова ще използвам всичкото си влияние да поддържам твоята молба пред краля. Един грък ни нарисува тези фрески преди няколко години. Ако искаш, влез, Еней. Благодаря, Калхус. Трябва да се върна при краля.
Надявах се, че няма да откриеш тази стая. Защо, Лавиния? Знам, че е болезнено да се изправиш пред картини от миналото. Да, ще помня всичко това. Нищо друго не ми остана. Надявам се да си разбрал, че художникът е бил безпристрастен. Времето е безпристрастно. Примирието между победители и победени, което прераства в мир. Да не казваш, че вече не мразиш враговете си. Те вече не са врагове. Аз се бих с тях без да ги мразя. Бих се само защото обичах това, което защитавах. Но гърците разрушиха родната ти земя и изпратиха теб и народа ти в изгнание. Това е истина. Но тези спомени не създават никаква горчивина или омраза. Изобщо не очаквах да те чуя да говориш така. А какво очакваше? Мислех, че ще изречеш празните фрази, които всички герои използват, които вярват само в силата и отмъщението. Може би не съм герой. Разбира се, че е, Лавиния. Нашия Еней просто е скромен. Видя как го посрещнаха селените и хората от града. Впечатляващо. И те са тези, които наистина създават нашите митове. Хайде, дете. Сигурна съм, че нашият прочут гост има нужда от почивка. Беше уморителен ден, дори и за него. Благодаря за любезността ви. Вашето гостоприемство е добре известно. Търсехте Амата и аз бих искал да те видя. Ти и аз се виждаме прекалено много. Трябва да имаш малко търпение, Търно. Лавиния винаги е била много вироглава. Бях търпелив. Но колко дълго още? Докато те опознае по-добре и осъзнае качествата ти. Нямаме повече време. Защо не? Надяваш ли се още да ме видиш да управлявам като крал на трона на Лорентум? Разбира се, ти си ми племенник. Много добре тогава. По-добре да действаш, преди да се намеси троянеца и да съсипе плановете ни. Ела. Еней, какво те кара да мислиш така? Знам какво може да направи. Видя как Калхус и Латино попиваха всяка негова дума. Видя как онези хора го приветстваха. Ние в двора на Лорентум винаги посрещаме гостите си много тържествено. Това ми е известно. Еней обаче не е просто гост. Хора като него мислят, че са водачи на потъпканите, защитници на свободата. Притежават необикновена сила, такава каквато окуражава слабите хора. Греша ли или наистина го хвалиш? Изобщо не. Опитвам се да те накарам да видиш опасността. И за двама ни. Дали ще се задоволи с малко парче земя около Тибър? И какво ще поиска по-късно, ако престижа му продължава да расте? Ако това, което казваше истина, трябва да се справим с Еней. Мисля, че може би знам начин как да го извършим. Кажи ми как. Не забравяй, че Латино още не е взел решение за Еней. Мисля, че мога да обидя съпруга си да не му дава земята, която той иска. Ти чу, краля. Той отиде твърде далеч. Сега не може да откаже на Еней. Може би. Имаш ли друго решение? Трябва да се ожени за Лавиния веднага. Времето работи за Еней. Но има надежда. Ако съм женен за Лавиния, мога да изгоня тия троянски просеци от Лацио. Знам колко много искам от теб. Но всичко е загубено, освен ако твоя съпруг обяви, че сме се сгодили и то го направи тази вечер. Лавиния ми е дъщеря. Нейното щастие е важно за мен, а тя не те обича, каза ми го. Ще бъдеш ли добър с нея, обещай ми. Имаш обещанието ми. Напълно ми е ясно това, което тя чувства към мен. Но ще направя така, че тя да ме обикне. Дай ми време да помисля. Нека пак да подгоня троянците, но сега с твоите войници. Имаме предимство. Еней не е там. Това не е необходимо. Не съм съгласен. Силата винаги е полезна. Точно в това грешиш. Ако се беше научил да бъдеш малко по-изкусен и по-тираничен,
Щеше още да бъдеш крал на етруските, а не мой слуга. Ще си възвърна трона някой ден. Само ако аз ти помогна. Още едно нещо общо помежду ни. Лека антипатия към Търно. Ако Търно за теб е само неприятен, за мен става все по-отвратителен. Извини ме, Еней, ако казвам неща, които нямат смисъл за теб. Имаш право на чувства и каквито и да са, винаги ги защитавай. Вземи кон и ни покажи умението си в скоковете. Не благодаря, тук съм като зрител. Зрителите никога не печелят състезание. Или поне така съм чувал. Още не съм се включил в това. Ако реша, ще те уведомя. Вашият изтъкнат гост пристига. Добре, тогава какво реши? Ако моето щастие, моите желания имат някакво значение, постъпи така, както те моля. Не забравяй, че желанията на нашата дъщеря са важни. Лавиния ще управлява заедно с Търно. Ще има силен мъж до себе си на трона. Такъв, който може да взима решение и да го прави без помощта на съветник. Все още не се съгласяваш с моята политика. Политиката ти е слаба. Ето защо правиш само нещата, които Калхус иска да направиш. Мразя всяко насилие, винаги съм го мразил. И вярвам, че народите на Латинум са способни да живеят в мир. Престани да бъдеш толкова нереалистичен. Когато Лавиния си сложи моята корона, искам да съм сигурна, че носи нещо повече от накит. Тя трябва да бъде символ на мощ. Когато говориш така, все едно, че чувам Търно. А когато аз те слушам, чувам думите на Калхус. Какво има срещу племенника ми, ще ми кажеш ли? Би било неразумно да се даде повече власт на Търно. Трябва да помислим за съседите си. Трябва да знаеш, че етруските ни мразят заради него. И от кога се страхуваш от етруските? Откакто научих, че са потегнали армиите си, те ще унищожат всички ни. Не съм сигурен кой е по-лош. Търно или приятели му Мезенцио. Те си мислят, че разбират как да използват властта, но са само тирани. Не е вярно, Търно не е тиранин. Никога няма да действа като такъв. Ако отстъпиш и дадеш част от земите си на Еней, трябва да обявиш тази вечер, че си обещал на Търно да се ожени за Лавиния. Ако не го направиш, ще изгубиш цялото уважение, което изпитвам към теб. Съпруга ми няма нужда от съветите ти повече. Той е краля. Той ще взима всички решения. Не се притеснявай, ще получиш земите си. Латино се бави с решението, защото се страхува за Лавиния. Не разбирам.
притиснати от кралица Амата и от Трърно. Сега внимавай, не бързай. Вие, Еней, дойдохте при нас с доверие да ни помолите за това, което аз, краля на Лацио, съм готов да ви дам. С всички привилегии на моята корона ви давам пълна върховна власт над земите около устието на Тибър. Власт, която ще принадлежи на вас и на вашите синове, които ще имат ранга на принцове на Лацио от този ден нататък. Видя ли какво ти казах? Ваше Величество, мога да ви благодаря само с думи, но ви обещавам, няма да съжалявате за този дар, който направихте на троянците. Няма да се хванеш на думите му, нали? Правиш сериозна грешка. Да разкъсваш кралството си, за да дадеш земи на банда чужденци. Предупреждавам те, това заплашва не само Лацио, но и нашия съюз. В Лоренто винаги има място за тези, които са дошли да живеят в мир и приятелство. Дори и чужденци. Но твоята страна е само една от многото в Лацио. Защо не ни попита? Нашите земи граничат с твоите. Попитай ни дали ние искаме тези хора да останат тук. Камила, какво мислиш за това? Споделям с крал Латино уважението му към Еней. Но основната ми позиция остава непроменена. Съгласна съм с Търно. Не, че оспорвам правата ти да даваш земя, на който ти си избереш. Но наистина взимам предвид възможните рискове. Последствията от това чуждо нашествие. Всичките приветстваме сред нас, Еней. Тези от нас, които обичат мира, ликуват, че ти си принц равен по власт на всички ни. Ние също бяхме подложени на обиди. Бяхме унижавани, докато беше в Троя. От тези, които постоянно смятаха, че единственото валидно право е закона на насилието. Не, Паланте, нека го наречем сила. Нека никой не казва, че тя не е полезна. Аз се използвам, когато е необходимо. И винаги получавам добри резултати. Прилагай своя закон в Рутилия, но в моите земи са валидни само справедливите закони. И никой няма да ги нарушава. Никой. Музика. Еней, Какво искаш? да си поговорим. Спести си безпокойството. Видях тази стая. Сигурен ли си? Имам чувството, че напълно си забравил какво става с тези, които се противопоставят на сила по-голяма от тяхната. Крал Латино ти даде земите, които искаше. Получи одобрението и на тълпата. Но имаш нужда от още нещо. Може и да не мислиш така, но това е най-важното. Трябва ти моето одобрение. Ще мина и без него. Трудно ще го направиш. Ти ми се изпречваш на пътя и не мога да позволя това. За последен път ти казвам, махни се. Мислиш, че можеш да ме изгониш? А ти мислиш, че можеш да ми се противопоставиш? Не приемам решението на краля. Ще се боря срещу него с всички сили. Още нещо да кажеш? Защо не приемеш това, което ти предлагам? Храна, каруци и злато. Напусни с мир. Продължи пътуването си. Чуй ме, Еней. Утре не мога да ти гарантирам нищо, дори и живота. А сега ти ме чуй. Оставаме в земята, която ни е дадена на всяка цена.
Ще останете в тази земя, но над нея или под нея. Много впечатляващ е онзи троянски кон. До утре, принце на Латиум. Мисля, че си избрал чудесно място да построиш лагера си. Но защо си издигнал тези укрепления? Трябва да сме готови да се погрижим за всякакви неканени гости. Дивите говеда на крал Евандро? Подкарани от хората на Търно. Добре, кажи ни, къде е дивеча, който каза, че ще намерим? Близо до чертите на града. Има сърни, диви прасета. Ще ни покажеш ли къде? Аз се грижа за тези полета покрай Тибър и не трябва да ги напускам. Но ако следвате думите ми, ще стигнете там без никакви проблеми. Като напуснете лагера си, вървете покрай потока. След това има няколко тополи точно вляво. После Дъбова гора, където ще намерите сърните, които искате. Защо ни казваш всичко това? Какво искаш в замяна? Не можете да задържите всичкото месо, а искам да ми дадете и кожите на всичко, което убиете. Справедливо е? Ей, Бицио, Джулио иска да дойде заедно с нас. Мерника ми е добър. Дърпай, дърпай по-силно. Трябва да изтеглиш тетивата на лъка чак до рамото си. Продължавай да дърпаш. Точно така. Сега можеш да ме довършиш с един изстрел. Да вървим. Ще чакаме. Донесете ни по-добре дивеч. Размърдайте се и довършете вратите. Ако не са на място, като се върнем, ще си легнете гладни. Черногоритна. Давам ти този колан като символ на твоята победа, но със сигурност не и на чест. Победа, която добре разбираш, че не заслужаваш. Много добре тогава. Предизвиквам всички. Желая да дам този трофей на всеки, който може да се справи по-добре от мен. Приемам предизвикателството.
Опасността! Приряза въжето. Видя ли това? Пак преряза въжето. Направи го 2 пъти. Позволете, Ваше Величество, бих искал да дам този трофей на Паланте. Той го заслужава. Паланте. Това е Мезенцио. Кои са тези там? Не знам, но тези двама затворници са троянци. Необходимо ли да се прекъсват игрите, Мезенцио? Защо правиш това? Двама от верните ти подданици бяха брутално убити, само защото са се опитвали да поддържат свещения закон на Лорентум. Познавахте свещеника Тиро, пазач на свещения Елен. И неговия син, Вентуло. Погледнете ги сега. Защо моите хора са затворени? Защото те са отговорни за убийството. Истина ли е? Никой не ни каза, че Елена бил свещен. Имахме нужда от храна. Казаха ни, че можем да ловуваме. Не иска да знае кой уби Тиро и сина му. Те се криеха в гората. Това беше капан. Нахвърлиха се върху нас. Бяха около 30. Вие ли ги убихте? Направихме всичко възможно да не го сторим, но видяхме, че те колеха безмилостно. Щяха да ни избият всичките, ако не бяхме отвърнали. Отведете ги. Признаха си. Сега знаете какви са троянците. Успокой хората си, крал Латино. Ще открие истината. Назад, вървете по домовете си. Заповед на краля. Хората изискват справедливост. Спри, спри! Не знаеш какво правиш. Спри! Това е твърде много. Започвам да вярвам, че си луд. Ни най-малко беше необходимо. Убийте ги! Трябва да убием всички! Хайде! Хайде! Не позволявайте на никой да се измъкне. Те убиха Тиро и сина му. Престъпиха свещените ни закони. Избийте ги! Това е Паланте. Паланте и стражата му. Вървете през вратата. Побързайте. Бързо! Бързо!
Трябва да стигнем до източната порта, преди да са блокирали вратите. Отвън има коне. Ще се измъкнем с тях. Не трябва да докажа на Латино, че троянците не са виновни. Търно няма да ти даде време за това. Цели играта на негова страна. Махайте се от пътя бързо. Какво ще правиш? Кой ще те защитава сега? Не се тревожи за мен. Трябва да спасиш хората си. И преди всичко да спасиш себе си. Ти си единствената надежда, която ни е останала. Трябва да се върна в лагера преди атаката на Търно. Няма да напусне Лорентум по-рано от утре. Трябва да организира армията си. Ако той атакува, трябва да съм там с хората си. Паланта говори с етруските. Може би те ще ни помогнат. Би трябвало да ни помогнат, защото Търно и Мезенцио са заплаха и за тях. Етруските са много недоверчиви към мен, защото едно време бях приятел на Търно. Няма да е лесно да ги убедя. Ще опитам. Ако имам малко късмет, ще се присъединя към вас голяма сила на етруските и с останалата част от армията си. Агатон ще дойде с теб. Ако не ги спечелиш, изпрети го обратно в лагера до зале слънце. Както желаеш. Невъзможно е. Не мога да направя това, което искате. Не се съмнявам, че Еней ще предаде виновните мъже, ако има истина в това, което Мезенцио казва. Искаш да кажеш, че още не си убеден, въпреки факта, че Еней избяга заедно с съучастниците си. И да бъде убит с камъни от разрена тълпа. Омразата, която успя да посееш, е страшна. Тялото на онзи свещеник говори повече, отколкото всичко, което казваш. Било е капан. Троянците са се защитавали. Срещу кого? Разбира се, не срещу мен или хората ми. Но народа иска справедливост и то сега. Чуй ги, крал Латино. Техните гласове са по-мощни от твоя. Нямаше никакво доверие на Търно, но Търно не ни предаде. Еней го направи твой нов съюзник. Няма нужда да търсиш Калхус. Те убиха твоя верен стар министър. Но може би това е било за добро. Сега той няма да може да влияе с тия отровни приказки, които не направиха за теб нищо повече, освен негова кралска пионка. Нищо това не е истина, нито едно. Кажете ми, защо мъж като Еней би могъл да бъде толкова неверен, за да се откаже от клетвата си за лоялност, която ми даде? Разбира се, той извлича голяма полза. Но Еней иска много повече. След като открихме измамата му, той ще ни атакува, сигурна съм. Бихме могли да разрушим онзи лагер, да го изгорим до основи. Трябва да почакаш. Чакай. Преди още кръв да се пролее за нищо. Бихме могли да почакаме, но хората не. Отвори храма на бога на войната. Ако сега не успееш да атакуваш троянците, хората ти ще възстанат срещу теб, Латино. Мислиш ли, че войните ми няма да се подчинят, ако им кажа да спрат? Защо питаш мен? Защо не питаш Волсанте? Той командва армията ти. Всички твои войни са съгласни с народа, а народа иска свещеника и сина му да бъдат отмъстени. Сега разбрали, че трябва да имаш доверие в Търно. Той ще защитава Лорентум, а също така и трона ти. Мезенцио вече отида да събира войните ми. Имаме Камила и нейната армия. Страхувам се, че грешиш. Защо да се присъединявам към вас в това безумно начинание? Безумно, така ли го нарече? Вчера ми се струваше, че се съгласяваш с идеите ми. Хайде да изясним идеите ти. Мразиш Еней. И заради това искаш всички ние да рискуваме война с етруските. Трябва да освободим земите край Тибър и да прогоним Еней. Твоите войни и моите могат да водят атаката. Що се отнася до Камила, тя ще се осъзнае. Какво искаш от мен? Да отвориш храма на Янус. Ще оставя това на Търно. Той е този, който иска тази война. Отговорността е негова. И аз я приемам. Да, цялата отговорност. Волсенте, нека подготвят церемонията.
Да вървим, Лавиния. Колко направи? Всичко 200. Здрави и добри и 150 копия. Дай малко от тези мечове и на нас, старите, и ние можем да ги използваме, дори по-добре от младите. Ще трябва да почакате, докато някои от нас, младите дяволи, няма да могат да използват повече мечовете си. Може да не им достига оръжие, но не и смелост. Да се надяваме, че Агатон ще се върне скоро с добри новини. Да се надяваме, но се мръква. А няма и следа от него или етруските. Можем да бъдем благодарни, че никой не е видял и Търново. Не вярвам, че може да рискува да напусне Лоренто по-рано от утре. Гледай, рутулите! Тук са рутулите! Много са. Ще пробият още при първата атака. Всички да се скрият. Освен войните. Не мисля, че ще ни атакуват. Скоро ще се стъмни. Търно е дошъл да ни покаже силата си. Еней! Още не е твърде късно, Еней. Предлагам на хората ти да напуснат тези земи. Но това е последно предупреждение. Давам ти тази нощ да решиш. Ако не сте си тръгнали до утре, портите ще бъдат разрушени. Ще бъдете изклани всички. Добре сега, елай прибери този мъж, който иска да умре с теб. Агатон! Отворете портите!
Да се опитваме да се съпротивляваме на Търно без помощ би било самоубийство. Трябва да доведа помощ или Търно ще ни унищожи утре. Паланте не е убедил етруските, а може би и аз няма да мога, но мой дълг е да опитам. Ако остана тук, бих могъл да отворя портите и да моля Търно да пощади жените и децата. Върви, Еней. Всички знаем, че етруските ще послушат само теб. Ще имаш проблеми да се измъкнеш. Охраната на Търно е силна. Трябва някой да дойде с тебе. Моля те, нека дойда аз. И аз искам да дойда. Пригответе се. Какво им става на конете? Троянците! Тревога! Тревога! Да вървим побързай. Ще развържа конете, за да не могат да ни преследват. Хайде, няма време. Бързо! Гледай! Дръж се, Низо. Дай ми ръка. Лиза.
Трябват ни стрели. Вземи повече. Тук има 5. Още. Трябват ни още. Паланте, събери хората си. Прави се, че атакуваш. В последния момент влез в гората, ето тук. Те ще те последват. А аз, с етруската кавалерия, ще се нахвърля върху тези, които са още в лагера. Можеш да разчиташ на мен. Да вървим. Кавалерия, атака! Готови! Атака! Запалете стрелите. Паланте и хората му атакуват. Отивай при Търно. Напред. Паланте, той идва. Мазенцио, аз тръгвам след Паланте. Продължавай атаката на лагера. Ето пратеника, когато чакахме. Кавалерията на Търно следва хората на Паланте в горите. Това искахме. Гледай там. Лаосианците, те атакуват и нас. Камила. От това се страхувах. Направете отбранителна линия. Направете отбранителна линия. Напред! Напред! Атака!
Атака! Не позволявайте на никой да се измъкне. Атака! Паланта няма да издържи. Прегазете го! Прегазете го! Това е Камила. Не пропускай. Бързо, бързо! Какво правиш? Вземи още малко вода. По-бързо! Хайде, вода, още вода! Личия! Личия! Бебчето ми! Еней. Еней. Търно! Какво стана? Камила се присъедини към нас, но Еней и етруските избиха вълсианците. Всичко свърши, когато убиха Камила. Камила. Сега Еней атакува нашите войни при лагера. Ако останем тук, ще ни унищожат. Към Лорентум. Трябва да защитавам града. Какво стана с Лиция? Лиция! Лиция! Поставете тялото му на щит и го ескортирайте до дома му. Кажете на баща му, че е умрял като герой. И аз тъжа за него, като за мой брат.
Камила. Твърде много убити. Какво е хубавото на това примирие, ако утре убийствата започнат отново? Стой там. Не. Защо си дошъл? Да говоря с баща ти. Той трябва да ме изслуша. Какво можеше да направи той? Не искаше тази война. Знам, но може да ми помогне да изложа край, преди да е станало късно. Как може да помогне? Кажи ми. Какво имаш да казваш, Еней? Троянците бяха обвинени за тази война и не ми беше дадена възможност да го опровергая. Но истината не може да бъде скрита. Обвиненията срещу нас и омразата между хората ни дойдоха заради амбициите само на един човек. Днес, след като помогна да спечелим победата, етруската армия беше готова да тръгне към Лорентум. Спрях ги. Но ако продължите да се биете, няма да мога да ги спра. Ще се защитаваме. Вие от Троя би трябвало да знаете колко дълго може да издържи на обсада един град. Но нашата кауза беше справедлива. Хората вярваха в нея. Те знаеха защо се бият. Погледни ги. Колко дълго ще продължат да се бият, за да подкрепят твоята кауза? Какво ме молиш да направя? Да предам Лорентум? Не. Дойдох тук да предложа себе си в името на мира. Ако и Търно направи същото. Нека битката само между нас двамата реши изхода на ужасната война. Но ако аз съм победения, ще накараме труските да обещаят да се отеглят заедно с троянците. Но да кажем, че ти ме убиеш. Какво ще те спре тогава да вземеш трона на Лорентум? Ще оставя оръжието си в краката на краля като знак за приятелство и уважение. Някои от нас се съмняваха в теб, Еней. Но това е най-доброто доказателство за добрата ти воля и честта на твоите сънародници. Много добре. Утре ще бъда при портите на твоя лагер. Приготви се, троянецо, защото това ще е последният ти ден.
Тук съм, защото исках да бъда с теб сега. Не трябваше да идваш, Лавиния. Трябваше да дойда. Не можех да понеса мисълта да не те видя отново. Моля те, върни се в Лорентум. Няма значение какво ще стане. Баща ти ще те защитава. Какво значение има къде съм, ако не се върнеш? Не искам да те загубя, Еней. Прости ми, Еней. Знам, че ме смяташ за глупава, но аз съм влюбена и се страхувам. Не ме отпращай, нека чакам тук. Умолявам те. Това ще ми даде сила. Добре, остани. Ето го, идва. Някой да каже на Еней. Татко! Татко! Търно е тук. Идва насам. Чух го. Не се вълнувай. Ти си Джулио, нали? Да. Ако искаш, двамата можем да чакаме заедно, докато се върне баща ти. Моля те, помогни ми. Хайде, моля те. Отворете портите!
Тук свършва историята на Еней. Живота на един мъж е свързал две от най-вълнуващите събития, превърнали се в легенда – падането на Троя и раждането на Рим. И заедно с израстването на Рим през вековете, легендата бавно се превърнала в история. История на граждански войни, превръщането в империя и след това началото на западната цивилизация.